кактус. Това е един от робит на кактус. И здравейте, това съм там, аз съм Тайнвър, това е моят първи клип. И сега, нали, всъщност не му е първият клип. Преди малко качвахме един клип, беше на около 80%, ама той го прецака. Някакъв бък ми стана. И аз съм Алиамбо 78. Аз съм Тайнвър. И сега Warp Event 2. Така, ще минаваме Jump евентът. Не, че съм има някаква награда. Чак от 20 часа са почне награда. Така, нали, 8 часа. Ама, нещо много ме нерви този лак. Мен пък не, защото не снимам. Макар и лаптопа ми да ми лаги без да снимам. А тогава снимай тогава. Тогава снимам моя игра. Да не се махаме от Майнкрафт темата. Сега няма лак. И така, сега сме на този евент, ще е някъде към по-малко от половината клип. Много по-малко. Да, вече клиповете няма ги правим като 12 минути, миналия клип беше толкова. Не, че виж клип. Заради това се прецака толкова. Да, много бавно. Ще ги правим по 5 минути, кажи речи. 5 минути и повече. Може и по-малко. Снимай как аз играя, де. Само себе си мисля. И как да видя? Чакай, че си много далеко. Снимай малко и мене сега. И ти на първото ли си? Ари, снимай как играя, бай. Отиди на спална там, нали, на... А не мога! Що? Виждам как снима Бонгот как играе. Дай на час съм някъде към... Да, видях там. И сега идвам. Паднах. И аз. Глупак, моят тъп приятел. Моят по-тъп приятел. Ти нали знаеш... Не работи съм. Бъди глупака. Аз пък съм на няколко. Отивай вкъщи да вземеш. Или чай аз ти донеса. Кази, какво правиш, глупак? Колко стака искаш? 699. Почна да взима кръв. 699. 699. Бак? Бакни се, бакни се. Бак, аз сега отивам. Дам ти 61. Къде си, Бак? Не ми трябва, аз имам много. Значи сме квит. Как те е квит, бе? Какъв ти квит? Някой звъни. Дай аз. Клипа малко се остане. Така, сори, ама не бяха дошли едни... Бяха дошли едни хора и търсиха майката на Тайнвър, на Вайто. И те... сега продължаваме за епизода. И колко минути са минали, цъкни? Не знам. Чакай да видим. Чакай. Чакай, Вари. Само един път, като цъкни и то се излезе. Ей го. Добре. 3 минути са минали. Къде ще видя 3 минути, бе? Никъде. Абе, те се снимаме и тук, като стане на... Не, тук като стане на 61. Към 47. Но то сега е 57. 54 е. Да. И 5. Добре, към 50, към 60. Сега е 55 до 60 още. Идеме около 6 минути. Или 7.
Сега точно не съм таймер, не мога да ти кажа. 5. Не мога да ви кажа. 5 минути. Защото все пак снимаме клип. Тихо е. Що майка ти дали да снимаш клип? Да. И сега заплатих. Много би... Аре след като свършим клипа да помолим за килийки. Килийки. За пръскане. Мързима. Аз съм тя. Добре, после. Нали, сега свършим. Какъв е това бък? Аре, Мария. Трябва да видиш къде съм аз. О, ще падна. Чакай, чука, аз си търся място. Аз ще на разходка с коня ми. Се го убия и се взема нов. А защо ли? Няма никаква идея. Аз после търся меч. Втори меч. Аз имам един, той в гащите ми. Да, аз си търся втори меч. Аз имам и един диамантен, който също е в гащите ми. Не, чувам се. Диамантен в гащите ми няма. Имам кожен меч. Не на Майнкрафт, като меч има, да? Ще има кожен меч. Не. Да. Аз Не си представям. Аз си представих тук що. Аз стоям на Warp PvP. И аз там чуем, само да взема бронз. Аз вече се взех. Представяш да няма никой там? Само ни двама са къде. Не. Герл Кой клан. е Гиро, кой е? Той не е момиче. Ти! Да. О, аз не се запам. Не си... не гуза. Шедвай, нямам шлем. Имам диаманти, като не... Че той може да е момиче. Ма, скина нема кефтейки. Защото тя примерно, виж, може майка му да е хубава отвънка, ама отвътре е някаква... кривогледа. Някаква умряла. Че да, тя може и да е умряла, де. Не, че жива. Какво да не е босна глава? О, еми глава. Аз пък ще се бакна. Аз пък да. Аз брат се спал на един кон на PvP. Не, те да го убият преди да съм мигнал. Чулка? Взеха ми яйта ми. Не те фъка. Чулка, тебе те фъка пак. Мен, фъка нещо. Да, всичко. О, шедве, ще трябва да си правя пръчки. Браво, го плака. Сега ще ги убия, без броня нищо. Някакъв с скина на SpongeBob. Кам, типа правоъгълни гащи. Не са ли квадратни? Квадратни са почти към. Аз ще напиша хуме. Едно, две, три. Ма имам пръчки. Аре да сме Ти. Magic Moon. Аре да сме гъджа. С кой? Хикс, долна, хикс, долна, World. Magic Moon трябва да отговори. Я са гъмни. Пиши Magic Moon. Не. А не, ти се мислиш, че ти я харесваш. Защото не се харесва. Все още трябва да приемем Magic Moon. Що с който и я иска за каша. О, да! Тя не отговаря. Супер. Тъпа. Маги. Ама ти е в... Защото искам да се телепортна при нея. Може да живея с вас. Що тя къде е? Не знам. Тогава какво викаш тя е? Къде? Magic Moon? Не! Какво отговори? Не! Дай 5! Падна. Да. Продължаваме. Аре, Вали, отивам на PvP. Да нагледат YouTube как къртим. Не знаех, че ни остана още една минута. Нищо за времето да преминем. Какво ще направим за една минута? Ами се да потичаме, да отидем до нас може да ги поубиваме с лук леко. Видя ли? Аре, повече от една минута ще бъде. Ай, добре. До още 10 минути с нас. Не, още 4. Не, още 3 минути с нас. 3 минути? Ще отвори, бързо! Не мога. Ами да можеш. Не мога. Ма убиват! Кил, край, убиват, ма убиват. Кой убива? Тебе? Стой, ще умирам. Браво. И ко?
И когато сте убили, като си... Къде са ми тия брони? Не си намирам още броните пак. Шит, бро. Па ми казваш да идваш. Да идвам. Аз съм с Айран брони. Що да ха ми мирише на нещо? Що ти пръдна сигурно? Сега си увиждал. Че ти си пръднал И? Знаеш ли кой се борил? Чуйте, значи, вие може да смислите, че който че това самолетите са гътнали кулите близнаци. Може би на самолетите с цял Тайньор, той е толкова се напръднал, си издухал цяла Америка. Сега е тапанар. Добре. Вот. Не се обиждам от колежки. Не съм казвал нищо. Ти? Алекс е мутат. Алекс е мутат. Мутат. И аз съм мут. Аре, оставям последната ми битка. Отивам на ларп. Шит, бе, брат, нямам лук. На PvP ли си? Не. Аз Търси спирам си там. лука. Аз те чакам. Защото те чукам аз. Аз те чукам. Аз имам толкова много лъкови. То и аз сигурно имам много, ама не мога да ги намеря. Че какво аз имам чест, където му е половината му и пълен. Лук. Може ли един лук? Да. Нямаш. Че? Май не мога. Не искам хубаво. Добро. Че къде ми заминаха стрелите? Да сега ще направя брони. Меча ти? Сега си го направя. Втория. Покемон бой. Чукай има един, дето е Покемон бой. Хи-хи. Аз тям на LARP PvP. Това ми е последната битка. Втората ми е последна битка. Имам Ще някакъв направя бък. с 2 шлема без да искам. Браво. Ще отиде с двата. Що? Не знам. Ще отиде с 35 диаманта. Речи да не съм кукове. Да. Diamond Sword. Доелахме Sword, питаме Sword. Сега ако го простреляме и тоя... Yes! Оцелих го! Убили го! Не, оцелих един и той падна в капана. Вади, може ли да се тъпа? Чакай. Чакай, Един още един падна. Ай, давай, тъпа аз съм. Не, чакай, първо да взема голден и пале. Аз нямам голдени. Няма да ти дам. Ти нич ми трябва. Аз трябва да се регенерира, като удря да се регенерира. Ама такива апдейтнати голдени и пале си. Ти нич много ма бърка и да се беси апдейтнати. Въобще, бе, брат, сега голдени и пале не мога да намеря. Че нали си имаш и такъв чест? Ендър. Слендър чест. Ендър чест. Да. Какво стана? Само връща. Ами нищо, тъпа. Дет Тайньор. Дет на тя Тайньор. Не си дет, как се. Do you like my soul? И предема soul. Защо сме тук? Що ме кеф? Ще изискаш ли този бот да го убием? Ай, но... Поза ме. Къде? Бота. Падна във вода, да. Аз за се го бия с Diamond Sword, пък забравих си. Ще го отира Тайньор. Иди да. Горо! О, шит, беги! Тук е някакъв про има. Да, наистина. И той преди ме беше убил. О, и мен. Ама не се опаквам. Не се оплаквам от колеги. Фак! И това беше всичко от нас. Ами, чао, чао. Не си оставайте ми ти.